Добър ден, тигърчета! Първи работен ден от новата година. Ще правим малко ремонтчета на Parkside. Проблема е тук в копчето. Не ще да работи. Сега ще го отворим, ще видим съответно отвиваме тук всички 1000 болчета деца с кръстната отвирка. Тук също има едни неща, де трябва да се махнат. Още нещо. Ето го как изглежда отвътре, разглобено. Тук се слага батерийката. И това е предпазителчето тук. И спусъчето. Сега трябва да видим какъв му е проблема. Така, ето го отворено. Ето и нещо. Мисля, че някой ме вика чукче и наковалня. Ето го. Проблема какъв е. Наковалнята има дупка. Тази дупчица не трябва да я има тук. И затова не работи. Сега ще видим как ще го отстраним. Това нещо. Общо взето, почистихме чукчето и наковалнята. И сега е време да го сглобим и да видим дали ще проработи. Ето го вече е сглобено. Само трябва да сложим капачето, да го затворим и да тестваме. Това предпазителче, мисля даже изобщо да не го монтирам. Да видим без него. Мисля, че е по-удобно. Като цяло, вече е почти изгубено. Слагаме само капачето и да тестваме, да видим дали ще работи. Като цяло, другото нещо, което забелязах е тук пусковото бутонче доста се е износило, затова пак ще го отворя и ще се опитам да го обърна обратно. Пазителчето е тук седи, но не мисля да го слагам, мисля просто да го монтирам без него. Ето ги болченцата, завиваме ги и да го тестваме.